Другите новини. В София се проведе годишна среща на Европейския съюз по сглобяемо строителство. Оказва се, че дървените сглобяеми къщи почти настигат конвенционалното строителство в повечето европейски държави. Дървените къщи в България са били много популярни в миналото. Това личи от строителството във всички стари малки градчета. С времето обаче този тип постройки са изместени от тухлени и бетоностоманени, защото се счита, че те са по-здрави. И така както всяко ново нещо е добре позабравено старо, и дървените къщи се завръщат отново, въпреки първоначалните предразсъдъци. На хората, които се съмняват, бих казал, че просто би трябвало да се информират малко повече за това какво означава нискоенергийна и пасивна къща и какъв е процентът на тези къщи в напредналите страни. В страни като Швейцария, Австрия, Германия, производството на сглобяеми къщи е много напреднало. Те са достигнали едно такова ниво на качество, което не може да се сравнява и да бъде достигнато от конвенционалното строителство. Най-важното нещо е, че те ги превъзхождат и в цената. Като цената на една дървена сглобяема къща може да бъде до 30% по-евтина при едни и същи условия. Освен цената, в много отношения сглобяемите къщи превъзхождат конвенционалното строителство по устойчивост, бързина на изпълнение и топлоизолация. Със сигурност бъдещето принадлежи на сглобяемите къщи.